Един мой приятел от София, Иво Рахов, ми каза преди време, моля ти се, ела на един християнски спектакъл. И аз казвам, знам ги тези неща, защото знаеш, че ние винаги знаем всичко. И миналата година не отидох, то не е миналата година, пролетта. За мен вече е миналата година, нали, защото поделя на определени цикли. И той каза, сега има 3 последни представления, събота, неделя и понеделник. Ако можеш, ела. И понеже Иво Рахов наистина е много добър човек и християнин, и аз обещах, и в понеделник се хванах от Варна, от Неофитрилски. Отидох вечерта до София, за да гледам спектакъла Йоан. Гърмът на Бога ли беше? Няма значение, за Йоан, Свети Йоан, кръстител. И на другата сутрин се върнах. Или аз специално отидох, за да гледам този спектакъл. Какво се случи, когато отидох да гледам спектакъл? Понеже в последно време и аз съм в фекалиите като тебе, с хора такива, насякъде, един вика, друг казва в интернет. Не, в един момент това е много злоба и злъч, която се изсипва и ти започваш да се чувстваш зле. Отивам на това представление, какво ми направи впечатление? Първо, голяма зала, беше кино Люмиер. Мисля, че забравих коя точно зала, нали, защото те са няколко зали. Голяма. Пълна с млади хора. Млади хора. Разбираш ли? Пълна догоре. Спектакъла, нали, който се игра, беше също от млади хора, които направиха невероятно представление. Като ти казвам невероятно, тези хора бяха тренирали, даваха сърце и душа от себе си. Едното момче се разплака по време на самия спектакъл, в момент, който наистина трябваше да плаче, но той се разплака, защото наистина го усещаше. И тогава аз реших, нали, първо усещането, което получих, е благодат. Успокоява се, чувства се добре, нали, от това, което гледаш. И тогава реших, отменихме протеста. Някои помислиха, че се оплашили, че съм се оплашил или нещо. Не, просто разбрах, че не е правилно.